Взимаме! Късна! Но се снимат изтребители! Два изтребителя минаха тук, що обаче трудно докато включа камерата и вече бяха изчезнали. Винаги са по два. Ама се виждат често. Гледай ги, мога да направят за какво. Почнат ги на прицел и закупират към нас. Верно ли? Ползват ли за мишени? Абсолютно. Има ли риби, майстро? Чакай бе, помислих си, викам, че Стефан, гледай как хубаво джига, а то това румен. Аз мисля, че нещо, аз викам. Абе, това е това добре, че не паднава водата, брат. Мишо, виж какво правим тук. Що пада, значи му не е място тук. Спаси капот. А пропадане. Наива ли е? Е, друго си е стай ръбър. Не е голямо. Няма значение, сега нещо да видим, риба е. Чук, а, вече се починава се дърп. Нямам възможност, знаеш как съм я напърнала. Тунаки ли? Май не е. Най-вероятно е подрива. Красиво е това рибенце. Какво тая ръба ги тупа с всеки такива дреби? Не, и големи тупа, ама сега в това. Браво. Първата рибка. Колко голяма става тая риба? Ми може и 2-3 кг. Много е миличка и много вкусна риба. Да. И живее само на камък. Та е поне ни изкочил мехура. Има ли ги, има ли ги? Па да има. От едрия са фрит. Само толкова е изтребителът. Много са нашите риби, брат, да знаеш. Много нашите риби са. Баш такъв хубав пасаж, идеален. Румба! Румба! Стана ли? Румбаки, стана ли? Вада, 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 браво. Ева. Айде тука! Айде! Айде тука! Айде тука, Иво! Или викат заради изтребители. Не бе, Румен е хванал. Румен е хванал риба. Румба дърпан се към дълбоката, да знаеш. Нещо развива ли аванс или? Газ към тях. Румен ли я е хванал? Ето, екип Алфа идва. Ева, задръж пръчка. А? Дръж. И се съблече. Давай, румбурак! Тук е, тук е! Айде, румба! Давай! Айде, Мишо! Сефтето на Харт и Райзна, ей, това е голямо, бе! Добро е, добро е, гаранция! Голямо ли е, бе? Въдицата пи вода малко! Пи вода! Пи вода! Браво, ама румбата капитане. По принцип и той като му клъвне си мълчи. Викаш като деси. Видяхте ли го на сонара този звер, бе? Да, да, голям пасаж беше, гаранция. Ясно се видях. Ама пасаж големи. Да. Иво, бяха малко по-високо от обичайното. Но бяха къде на... Бяха на кой метър? Иво, върни назад. Че е напред доста. Това ще да е някакво едро кокали. Не се притеснявам аз. Аз съм опериран от притеснение. Как е тази въдичка? Добра е въдицата, но... Добра е, мощна. Видам го как е въдичката. Мощна е, мощна е. Правиме тест на едно тукайо на Харт и Райз. А, казвайте само с дълбочината, как сме да снимам цвят, като има. 70 метра в дълбоко. Добре. Въпросът е, че рибата ще излезе от... Ясно, ясно. Въпросът е като ти остана там. Ти знаеш ли си румба цветовете горе-долу как? Разбира се, че ги знам. Винаги трябва да се знаеш. Като остана 20 метра да ме информираш само, ако обичаш. Оде, ще му се не предава. Нещо червено ми свети. Как да я спрат? Завърти лодката на дясно. Завърти лодката на дясно. Е, това е 4 часа без никакъв удар. И изведнъж бал и се случват нещата. Да, малко назад пак. Браво, бе, шампиони! Колко метра стават горе, до? Аква спирита, майка! Стефане, да не е корал, бе! Мислиш ли? Па ние извадихме един преди малко. Ма така се дърпаше на тая ръбъра корала, бе! Румен вчера каза, че слага по няколко куки и отдолу и отгоре, така че да е сигурно захващането. Въпреки че има шанс да закачва повече.
Е, сега е много, много фрапан. Колко стане горе, Румбър? Аре, Фуруно тим! Аре, Фуруно тим! Фуруно тим! Само на Румен не му е смешно, брат. Ма готова момент. Сериозен операторски екип отсреща. Прелети дъха. Ловили сте ги. Това е претърпал човек. Абе, то ловил си ги, ама не е... Не е Лефер, че брат или Лавраг да припляска. 15 метра. А, 15 метра. Ти броиш ли ги? Опа, почваме да... Искам цвят да видим. Ето, е тук. Има ли цвят? Има. Има, имаме цвят. Имаме цвят. Бъди цвят. Кърти Райс. На главата Лич Цайс. Имаш едни очила обе... Майко! Пак ти ръска, брат. Аре, брат, ми честите. Добре дошли в Джурасик парк. Кой си го може, си го може. Е, Валкан ги търпа тия като оклей. Се вади рибата, да знаете. Валкан е тая, колко твоите? Те са... Това братчето между другото. Вчера беше останал тъжно самичко и викаме сега да не се мъчи. Добре, кажи нещо на всичките фенове за началото на сезона. Айде. Началото е добро, да много да продължи по същия дух. А, така. Удари ме, удари ме. Първа по-добре ще става. Айде. Я ми направи една снимка ми преди. Имаше такива въйци, Иво каза, че тая е подходяща за тая работа и взехме една да тестваме и я дадохме на Румен да ѝ направи краш теста. Издържа. Колко е голяма тая риба според тебе? 38-40. 38-40, колкото на Валкан? Да. Хвърли малко за хранка да додат. Е, сега тъкмо я приготвям, пилам я, ех я от юнерджиницата и след малко кажи в коя посока, идете срещу течението, ще го отнесе. Заромат на юнер и кока-кола, Валкан, джига ли? Яката. А така. Но-стоп, ти докато се местите го карай да джига. Внимавайте, че чува. Не губи форма, да не губи форма, вика Иво. Тренировки сухи за сега. Риба, държа я. Моя е. Моя е. Риба, мале е все едно за качката преди малко. Да не скъса. Да я помпам ли? Къса. Аз мога, ама къса. Къса, къса. Къса! Да я помпам ли нагоре? Не съм изел и метър. Взимаме! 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 Зима, зима! Ей, смотан драк! Вземи телефона моя от джоба! Изпускам я, човек! Извади ли от рифа, Иво? Още малко трябва. Мишо! Не, бе, не късай, бе! Абе, тоя драк изпуска! Спокойно, бе, спокойно, бе! Дръж малко! Драга ми изпуска! Не, Мишо, ти изпуска! Копале, идвай! Давай сега назад, ще те дърпам. Сега дръж само, само дръж! Не, не, Иво, Иво! Далече ли сме вече? Взимам и бе, брат! Сложил съм палеца на Макс. Да не си сложил пръст, мъкни от там. Що? Нека си запира вече във пръст. Откачи се. Какво? Откачи се. Напънах я и се откачи. Ще шо така?
Не трябваше да я напъвам. Ми не трябваше. А дали не скъса? Стига да е. А може да е скъсала. Да, но да ми е тук. То какво да усещам след тази риба, брат, какво да усета? Ма направи грешка, че я напънах, нали? Да. Или не? Не, то виж, има случай, когато просто не е твоя. Да. Само направим. На една кука си бил. Виж, че е разтегната, била закачена само една. Е, значи не трябваше да я напъвам. Как да не трябва да я напъваш? Еми не бе, защото аз... Какво е мъжки играта? Е, какво да кажа, аз не, не имам сила вече да говоря. Първо повърнах, след това ме закачи товарния влак. То като закачка човек. Вижте, а най-важното е, че имаш... Аз в момента, в който я напънах, тогава се откачи, разбираш ли? Еми да, не трябва. Трябваше да си я влача на спокойствие. Най-важното е, че... Доби ясна представа какво се случва. Е, какво добих? Аз не мога да си държа сега камерата, камо ли въдици. Възможно е да не съм е засекал като хората. Ето, както видиш, това е байтфиш, нали, да. Дредни риби. Така като ги видиш постоянно да се колебаят, това означава, че нещо ги притеснява. Иначе нормално са на дъното или много малко над дъното. А когато постоянно се движат, нали, се колебаят дълбочина, означава, че са оплашени. Че нещо ги гони. Да, че нещо ги гони. Точно. Ама виж какво движение, сега морето оживя, преди това беше умрела работа, нямаше кьорава риба, даже и бейтфиша не можахме да го намерим. Веднага след повръщането, след 5 минути, амбърджачец. Вълкан ни изпраща снимка, на екрана се прави много лесно с два пръста. Това са маятики, нали? Да. Сега трябва да ги пресечем. Каква е риба? Как риба, как ще я видиш така? Е, така трудно ще я видиш, една малка точка. И как ти го хваща така? Радар. Радар. Едно на едно за малко, до вечера на джагите ще ви го върна. Чакай, да, шо? Ема, брат. Супер. Ураганче е положението. Има на места, на които направо се опитва да ме издуха. Пореден ден, пак няма ферибот и пак е невъзможно влизането в морето. След вчерашния прозорец успяхме да хванем голямата риба и сега пак сме в застой. Тук си правя поръчки на Hurty Rice да пращам въдици на момчетата от тук, поне интернет имата. Оставаме в бедствено положение тук на острова, но се справяме доста добре. Очаквайте още изненади, ако времето се оправи и намерим дори двучасов прозорец, пак влизаме, въпреки че аз вчера за малко да повърна. Такива вълни, ту от едната, ту от другата страна, суган на квадрат, беше нещо страшно. Ей са, идва в момента, идва урагана, който няма да ни подмине със сигурност и ще бъде тежко и днес. Сега докато седа тук и си мисля, като чух историята на хората, как са хващали на носа туни. По 30, 40, 50, а такива туни по 200 кила са им късали и развивали влакната, се вдъхнових и ще взема една такава въдица за туни от брега и за отлодка става, може да я видите в магазина. Ще оборудвам с една макара 20 000 да има топ такъм за тия риби.